Здравейте, искам да ви покажа в Люксембург как продават тикви. Плащаш колкото искаш или пускаш тук вътре парите. Има доста тикви. Ето там стълбите. Тук насам. Избираш си някаква тиква, каквато искаш. И тук ти има някакви цени. L, M и така нататък. Тикви да искаш. Избираш си. Е тук малко тъмно. Има и големи. Тази е доста голяма. Има и по-малки. И така. Ето ги цените. Ето е и фирмата, която ги продава. И така, да се научите малко да продавате.